sabéis que este niño vive. Спомням си, че вървях близо до патриарх Евтимий и до Витушка. И видях един бял плакат, на който пишеше с много големи букви. Лили Иванова. И аз викам, коя е тя? Бях в прогимназията, когато по телевизията една вечер видях, представяха Лили Иванова като млада певица. Това беше първата ми среща с нея. Много ми хареса. В средата още на миналия век Лили Иванова беше Лили Иванова. И чайките пищят. Първият ми спомен е като звук. За радиото имаше една песен. Пееше море, море на любовта, вземи горещите ми длани. Както казваме на жаргон, настръхни. Първите ми спомени изобщо свързани с музиката, са свързани с Лили Иванова. Която блестеше. Първият път, когато бях на нейния концерт, беше в Москва, аз бях на 11 години. Моят глас. Гласа на Лили Иванова е незабравим. Как слушам музика, била по радиото, било на плочи. Лили Иванова винаги присъства в музиката, която слушам. Това, което е Едит Пиаф във Франция, това е тя в България. Лили Иванова е феномен, а феноменът се ражда феномен. И това не е необходимо да се обяснява. Аз просто и се възхищавам. Всичко е обяснимо. Всичко се преживява. Ти разбрали какво си има. Какво става? През 64-та година аз бях вече завършвах гимназия и с мои приятели бях и на двата концерта на Лили Иванова и на Джейн Сверт с Сребърните тигри. Зала Универсада се пукаше по шевелите. Лили Иванова направи фурор. Бих казал, без да преувеличавам, че Лили Иванова похлупи, а тя беше за подгряваща концерта на Джейн Сверт и прочутите Северни тигри. Но аз в момента не си спомням какво пя Джейн Сверт, но помня Лили Иванова. Като студентка бях конферансия на една шведска група, Северните тигри. Една част от концерта беше нея и тогава съм виждала отблизо. Да се казва, ние сме почти връзници. Едно и също време много млада, много стегната, опъната. И още тогава си казах, тя прилича на удивителна. На знака не на въпросителна, а на удивителна. Не се знае от коя трънка какъв заек ще излезе. Когато аз започвах да пея, също за мен бяха казали, че въобще не съм добра певица. Въобще не съм певица. Единственото нещо, което съм имала, бяха казали, чувството ми. Е, слава Богу, че са го признали и това. Конкурс Злата на Орфея 68-ма година, на който аз участвам с двама шопа из Европа, а Ангел Заберски с една чудесна песен, Лунната соната, която ли. Тогава написах за нея за първи път песен, която се казва Реквием по Йордан Милев. Любовта е безсмъртна и само веднъж жива, тя и досега е пее. Следва Алеята на влюбените. Втора много силна песен. Третата Звезда. Със Звезда отидохме в Атина и тя взема златната плоча, най-голямата награда. Тя направо подлуди Атина. Въпрос повишена трудност. Не мога да се сетя кога за първи път съм я чул Лили.
сега ми изплуват спомени. Коментар в Сълкарницата в Търново. Ето това е, това е Лили Иванова, да. Вечерта тя има концерт. На концерта отидахме ние в Летния театър и тогава аз за първи път я чух. И казвам, Леле, върха. А след това в годините така стана, че Лили имаше нужда от човек, който да осигурява една почивка между двете части на двата концерта и поканиха мен. Аз правих игри с публиката. Тези анимации имаха успех. Иначе Лили нямаше да ме задържи при себе си толкова време. Просто не искам да кажа колко години, защото това почти звучи невероятно дори за мен. Почти 20. По радиото не можа да ме спечели, защото съвпадна с едни прекалено заети мои сутрини. Когато сутрин стана, започвам да играя. Разсеяно я слушах и си викаме, доста така добър е обема на гласа и доста така... Въздух има тази жена, бе, и нищо повече. Но някъде 70-те години бях решила една вечер да си дам почивка и да се разсея. И отидох в един от тогавашните концерти в претъпканата зала Универсиада. Бях поразена от енергията на тази жена. Това беше една изумителна, феноменална изпълнителка, която имаше сили да пее, да очарова публиката от сцената, след това да тича, да тича, вие знаете каква е зала Универсиада, до последния ред и да тича надолу от едната пътека, после да тича по другата пътека и отдолу, пълна с букети, винаги усмихната, наоколо само овации, с изненада открих, че човека до мене плаче и се опитах да поговоря с него. И не можах да говоря с него. Той беше един глухомян човек. Тази невидима нейна енергия умееше да прониква в кого ли не. В кого ли не. Там няма нужда даже от звуци понякога. Според мен някои неща се носят във въздуха. Не, че съм станала мистик. Но има необясними явления. И за мене Лили от този концерт е нещо необяснимо. На мен самата не ми е ясно как въздействам. Има някаква симбиоза между мен и публиката, но ако има нещо такова, мисля, че тези неща не се обясняват. Те се чувстват. Или си утринна звезда, далечна, но с близко име, която свети без следа. С гласа на Лили Иванова, вече като звукорежисьор, се срещнах през далечната 77-ма година за първи път. Вече бях завършил консерватория, работех в Националното радио, когато тя дойде на запис при мен да изпее една песен. Нямам спомен коя беше тя. Разбира се, че аз се прекланях пред качествата на този глас и пред качествата на този дух и човек, който носеше около себе си една изключително неповторима, едва ли не извънземна атмосфера. Това беше първата ми среща с нея и може би точно тогава стана тази някаква особена химия, която ме свърза с нея и тя се свърза с мен. Тя има невероятно професионална дисциплина. Невероятна професионална дисциплина. И понеже аз съм записвал, нали, с много певици, разликата е, примерно, тя идва в радиото и пее един път, за да може техниката да се ориентира какво става. След това пее още един път и си отива.
ще пламнат стаен зор. В студиото не е необходимо да изгради визуално с движение, с туалет, с мимика, с усмивка и това, за което пее. В студиото тя е съсредоточена върху текста, за да може да предаде той, което хората биха видяли на сцената, да го предаде чрез текста в един микрофон само. Винаги текстът е бил водещ, когато избирам една песен. Аз за голяма любов съм правила текстове за Лили Иванова. Най-напред много се притесних, когато Тончо ми каза да би ли направил български текстове за Лили. Тайничко се ужасих, защото не знаех дали ще се справя, но няма да забравя какъв успех имаха песни като Много ли струва една нежна дума. Случваше се аз най-нахално, посред нос говорихме обикновено, като да стъп пушки от дома. След 12 часа ние двете говорим. Аз чета текста, тя го записва, след малко ми се обажда, това не може да се изще. Аз казвам, а как да не може, ти позволявам да идея по телефона. Тя казва, не може. Докато, нали, стане така, както тя. Тя има невероятен усет към текста. Когато един автор ѝ даде текст, тя като го погледне, тя ако ѝ хареса, тя вече вижда готова песента. Макар че друг композитор, друг ще я напише, тя не се занимава с това. С Лили Иванова се работи и много лесно, и много трудно. Най-лесното е, когато каже, а, това там много ми харесва, тук е така, тук е така, да. А най-трудно, като каже, тая фашкия мая тук не става за работа. Има ли сме такива случаи? Но аз никога не съм ми съсредоточил. Тя има страхотно шесто чувство към кое е хубаво и кое не. Имам интуиция, забелязал съм го, но обичам да обсъждам и да споделям с екипа, с който работя. Много често решението е мое, но все пак се съобразява. Може би колкото песни е изпяла, толкова сме и върнала. Но винаги на човек му става неприятно. Но след това виждаш, че имало защо. Защото това, което е направила тя от моите песни, радвам се, че и сега публиката, като почне съпровода на оркестъра и почва да ръкопляска. Тоест ги помня тя. Това е в далечната 87-ма година на нейния рожден ден. На 24 април аз занесах тази песен. Бях и обещал, че ще напиша нова песен. Занесах невероятно и свирих го и разбира се, че след като го свирих, тя остана страшно очарована. Настроението й личи на снимките и до ден днешен я пее тая песен. Продължава да има успех песента. Разбира се, не мога да не отбележа, че това не можеше да се случи с друго изпълнение. Просто тази песен е като помярка направена за нея. Невероятно. Всичко е обяснимо. Всичко. Срещахме се през 2004 година и то благодарение на това, че Лили беше харесала песен на Стоян Захариев. Срещнахме се в студио и няма да забравя първото ми впечатление. Влизайки, тя гледаше всички в очите
тя се здрависваше с всички и ни накара да се почувстваме толкова нормално, колкото може. Това е първото ми впечатление. Без никакви излишни приказки, без никакви излишни претенции. Лили оставя тематиката на мен. Но идва един момент, в който тя решава, че някоя думичка не е точната дума, че някоя дума звучи твърдо, че някоя дума звучи прекалено разлято. В този момент, когато тя каже тази дума не ми харесва, почваме да обмисляме, понякога се налага да се промени цялата концепция на даден стих, на даден куплет, на даден припев. Но в това няма нищо странно, нищо толкова сложно. Поне за мен. В крайна сметка, тя винаги излиза права. Наистина. Аз не излизам само да изпея някакви тонове и някакви думи да изкажа. Всичко това се пречупва през мене. То идва от моето сърце, от моята душа, от чувството ми. Аз ако нямам чувство да изпея тези думи, не знам, не мога да се представя, че мога да изпея някоя песен. Да, много е взискателно. Обаче, хубаво е, че се за мен специално хубавото е било, че се работи лесно. Поради каква причина се работи лесно, с един толкова взискателен човек. Значи, тя е толкова взискателна към мен, колкото и към себе си. Дори към себе си е още по-взискателна. Тя е различна. Различна и еднаква. Не мога да го определя. Но е интересно да бъде видяна в работна атмосфера. Пробваме касата. Дай ни само каса. С Лили Иванова се познавам от 24 години. И не само се познавам, от тогава работа. И имам един много интересен случай на първия концерт, на който аз също започнах да работя с тях. Това беше в Бургас, в операта. Аз просто нямах представа какво ще се случва там. И започва концерта, още преди да излезла Лили на сцената, мене просто ми настръхнаха. Настръхна ми направо космите на ръцете навсякъде. И след това много съм се чудил какво е това нещо, но това нещо го има при